Раз, два. Хайде, по-бързо. Шефе, сигурен ли сте? Нищичко ли да не му оставим? Как ще му оставаме? Той е човек. Забрави ли какво те причиниха на земята? Те ни отнеха всичко и сега ще търпят последиците. At ZipRecruiter.com/free. Instead of waiting for great candidates to find you, ZipRecruiter finds qualified candidates. Къде си мислиш, че отиваш? До магазина? Времето е безценно, а разкарването до магазина е голяма загуба на време. Искаме храна веднага. Откъде да извадя тази храна? Въобще не ме интересува откъде. Или ни дай сега, или ще предприемем сериозни мерки. Ама няма какво да дам. Момчета! Шефе, сега какво правим? Мъртъв е. Как какво? Ще си намерим друг човек. Друг човек, друг път. Никой не остана.